Беновска пита. Беновска продължава да пита политиката глупако. Що е екология в България? Правила, дълъг нос, високо поставен СМС или... Ще отговаря Нено Димов, министър на екологията. Беновска пита. С предизвикателен въпрос ще стартираме началото на разговора с Нено Димов, министър на екологията. Добре дошъл. Заповядайте. Веднага да ви започна по горещите теми. Екологията, както виждате, става даже вече занимание за 14-15 годишни момичета. Малката Грета, която се бори срещу климатичните промени. Предполагам, че има и момчета сред тази група. Така да е, понеже тя се извика. Това ми напомня някъде 91-а година. Помните ли Сузуки? Какво знае? Момиченцето. 6 годиш... Момиченцето, 12 годишното канадче, което казаха, че спряло света за 6 минути, спряло да диша едва ли не. То направи подобно обращение в Рио де Жанейро. Това не е първият такъв случай. Това е вероятно вълна, която ще се повтаря през определен период от време. Аз също си спомням един доклад, който беше изнесен в 89-та година, ако не се лъжа, от представители на ООН, които предвиждаха, че 2000-та година, трета от примерно населението на Камбоджа или не си спомням вече точно подробности, щеше да бъде удавено под водата. Това са някакви такива нормални неща, които се развиват вероятно. Но като цяло това си идеология, не веднъж съм го казвал. Това е неомарксизъм, който в момента навлиза на терена, защото предишната идеология се издани, не може да се осъществи този, го накараме, антикапиталистически. Добре, веднага да стъпим на територията на България и да го питам как се прави екологията в България. По правила или с дългия нос на някой, който се опаква, че надушва миризма, или с някакъв високопоставен СМС, който диктува какво да се прави и спрямо кого. И веднага конкретният ми въпрос. Докъде стигна проверката, разпоредена от главния прокурор за изгаряне на отпадъци в тецовете Перник, Бобов дол, Брикел и Сливен? Може би отзад напред. Давайте. Проверката е на финална права, на практика утре е крайният срок, за... в който обобщава се през миналата седмица. Утре самия ще се запознае с доклада и след това той ще замине към главният прокурор. Но това, което стана ясно още... Какво знаете предварително? А това точно тръгнах да казвам. Това, което стана ясно още предварително при първите проверки, беше, че в ТЕЦ Република в Перник и в ТЕЦ Брикел имаше горене на нерегламентирано гориво. Затова бяха наложени принудителни административни мерки и на двата ТЕЦа. ТЕЦ Република не работи около седмица, почти три седмици, ако не се лъжа, не работи и ТЕЦ Брикел. До момента, до който не бяха извадени от площадките всичките горива, които не са разрешени по комплексно разрешително. Нещо повече, за ТЕЦ Брикел бяха поставени 10 камери, които да съдят онлайн целият процес на подаване на гориво, който е достъпен както до кмета, има уверението с разговор по телефона с него в Гълъбово, така и от районната инспекция, където се вижда този процес. Миналата седмица ние направихме едно предложение, което се внесе от народни представители и мина на второ четене в Комисията по околна среда. Всички топлоелектрически централи в рамките на 2 месеца от приемането на тези промени в закона да имат такива камери, които да снимат процеса и той да бъде достъпен и до местната власт, и до районните инспекции, така да сме сигурни, че има контрол 24 часа 7 дни в седмицата върху горивото, което постъпва, за да сме сигурни, че само разрешено по комплексно разрешително гориво ще може да отива да се изгаря в тецовете. Веднага един уточняващ въпрос, за да стане диалог. Вие наблягате на изгаряне на правене на електроенергия от източници, които са вписани в комплексното разрешение на съответният производител, ТЕЦ. Да. Така, искам да ви попитам. По каква причина обаче едновременно бяха спряни Брикел и Топлофикация Перник? Изглеждаше почти като някаква персонална акция, да ме прощавате. Не, те бяха спрени едно след друго. И на двете, в рамките на 2-3 дена. На площадките на двете имаше нерегламентирано гориво, т.е. гориво, което не е разрешено в комплексното разрешително, за разлика, например, от Сливен, за който ме попитаха, тъй като не беше установено подобно нещо.
И на едното в Брикел, на лентата, проверяващите бяха видяли, че има остатъци от такъв тип гориво, то е сегорено. Моля, от слама. От слама. Самата биомаса ли? Биомаса, да. Така, но биомасата не е написана формално в разрешението. Така, да. Така. Но биомасата не е ли по-екологично чисто гориво от въглищата, например? По някои показатели биомасата и RDF горивото, което е другото потенциално гориво, което се получава от отпадъци, по някои показатели се доближават дори до природният газ. Но това не означава, че всяка инсталация може да и гори. Т.е. трябва да се отговарят на определени изисквания. И от 2017 година абсолютно категорично на ниво на Европейски съюз действат така наречени най-добри налични техники или технологии, които трябва да са налични в ТЕЦ, за да бъде разрешено съответното изгаряне. Тоест, това е процедура, която свършва с комплексно разрешително, което изисква този тип най-добри налични техники. Ако ги нямате, вие не можете да горите нещо, докато не получите това разрешително. Тоест... Всъщност, вие, доколкото разбрахме всички от изявленията и на Брикел, и на Перник, всъщност те са ви уведомявали всеки месец, че горят биомаса. И очевидно, може би, вие проверили сте дали те нямат съответните инсталации. Това значи, ли те е формалният повод? Те не са завършили процеса на издаване на разрешително, т.е. не са минали през екологичните процедури и затова нямат разрешение. След като нямат разрешение, нямат право да го горят. Между другото, за това, че миналата година са горили, на тях са им наложени санкции. Мисля, че някъде общите санкции бяха от порядъка на между 70 и 80. А по каква причина не им се дава това разрешение? Това е процес, който отнема време. Може да отнеме между 6 месеца и повече. Защо? От година. Ами, например, в Перник беше поискано от здравната инспекция да бъдат направени тестови замервания, за да може тя да се произнесе дали тези замервания, т.е. дали резултата от такъв подобен тип горене ще бъде вреден или не за здравето на хората. Вие не може да кажете, от централ до централ има разлика. Затова и тези най-добри налични техники, за които говоря, не са една, която трябва да се приложи навсякъде. Добре, така, да, но здравната инспекция точка... в Перник, си речи, прекъсвам. Не знам какви измервания направила, обаче после се оказа и самите граждани, които подадоха сигнал в Перник, аз затова използвам в анонса на темата, че дългия нос ли е този, който диктува правилата в екологията, в кавички, нали? Казаха, че всъщност миризмата на бакелит не идва от топофикация Перлика, идва от стомана. Това е последващ случай, който е установено, че идва от стомана. Там също не е изпълнявано комплексното разрешително. Ама здравната инспекция, като е правила, ти измерва и не е видела. Говорим за районната инспекция по околна среда, а здравната инспекция е тази, която трябва да се произнесе. Дай, районната инспекция, която е уж на ваше подчинение, но има самостоятелност, нали така? Така, те са второстепенни разпоредители и на практика аз мога да назнача директор от там нататък, те са на самостоятелен орган. Защо стомана индустрия била, изглежда като толерирана? Всъщност не. На практика едно от нещата, които направихме нас съвсем целенасочено, поисках то да не бъде обявявано публично, докато беше спряна топлофикацията в Перник, сложихме допълнителна станция за измерване на въздуха. Не искате да, видим... да обявявате публично, да. Това се правите новина в момента. Вие сте знаели за стомана индустрия? Не за стомана индустрия. Аз исках да видя, докато ТЕЦа в Република не работи, какви ще бъдат показателите на въздуха в всъщност 3 дена беше замервано за станция, за да не стане ясно, за да не би някой да спре нещо. Всъщност се оказа все пак, че замърсяванията с фини прахови частици и серни окиси си по-високи, когато ТЕЦ заработи. Те са пак в рамките на нормата, но са чувствително по-високи от тези, когато ТЕЦ не работи. А откритието... Когато ТЕЦ не работи, са по-високи. Извинявайте, когато ТЕЦ работи. Лапсус. Когато ТЕЦ работи, серните окизи и фините прахови частици са по-високи. Въпреки, че те пак са в нормата, но са по-високи, какво от което не беше. Какво гори ТЕЦ под ваш контрол? Гореше въглища. Само въглища. Да. Еми ето. Значи биомасата вижте, и въглищата, ако така да разсъждаваме... Нали? Ако трябва да разсъждаваме ясно, горенето на горива от отпадъци е много по-екологично, не само от гледна точка на чистотата на въздуха, но от гледна точка на чистотата на управлението на отпадъците. И не случайно две от градовете, които са обявени за зелени столици на Европа 10 и 14 година, Копенхаген и Стокхолм, ако не се лъжа, имат инсталации за изгаряне предимно на отпадъци. На ниво Европейски съюз се горят 3 пъти повече от 10 пъти повече отпадъци, отколкото в България. Ние горим около 3,3%. В Европейски съюз средното
Да, и това е 28%. Ние горим 3,3%. Че горим толкова малко. Да, защо е толкова? Така че в следващите около 15 години ние трябва да постигнем минимум 25% изгаряне. Минимум, ако искаме да следваме европейската политика. Добре, ако следваме тази така, европейска политика, вие сте модерен човек, европейски ориентиран, вие сте не само политик, вие сте и анализатор. Аз обичам тази ваша страна и понякога говорим на тия теми. Няма ли да са някакси да ускорите процесите, да дадете разрешение за горене на биомаса на всичките тези електроцентрали, които са го искали това? Пак казвам, не може да бъде дадено на всички. Защото не всяка електроцентрала е пригодена да гори подобно нещо, без това да бъде вредно за човешкото здраве или за околната среда. Има заявени такива процеси, започнали. Имате ли представа? В момента има, значи за Сливен вече, доколко знаме, минало и съдебно решение, за Сливен е едната. В Русе е в начална фаза, има заявено инвестиционно намерение. Там предстои да се прецени дали ще има оценка за въздействието, или ще има преценка за въздействие върху околната среда. Ако трябва да сумирам, до момента има 10 решения на различни районни инспекции да не се извършва ОВОС, да се прави преценка. Има 9, които са отказани. Защо трябва да ги отменя? Не, казвам за районните инспекции. Да. Има 10 решения да не се извършва оценка за въздействие върху околната среда. Има 9, които са отказани и 5, които са пратени на оценка. Тоест, виждате много различна картина. 10 тръгнали, 9 отказани, 5 на ОВОС. Зависи от конкретната ситуация. Добре, на какъв етап са конкретните централи, които вие бяхте спряли? ТЕЦ Перник работи. ТЕЦ Перник работи, като ТЕЦ Перник сме направили необходимото, за да има почти ежедневен контрол върху горивото. На какъв етап са за разрешение за биомаса? Подали са инвестиционно намерение в съответните районни инспекции. Районните инспекции трябва да се произнесат дали ще се ходи на оценка за въздействие върху околната колко среда или не. Колко време ще се бавят? Не мога да ви кажа колко време ще се бавят. След което те, независимо от това дали ще има едната или другата процедура, тя ще бъде финализирана с комплексно разрешително, промяна на това, което те имат в момента, или издаване на ново, в зависимост колко сериозна е промяната, срокове, която ще искат. Пак казах, сроковете варвират между 6 месеца и могат да бъдат много по-дълги. Могат да отидат и до година, и до година знаете, и половина. Знаете, че дори прокурорските проверки продължават 2 месеца и могат да бъдат удължавани до още 2 месеца. Докато нямаме гаранции, че това няма да уврежда околната среда и здравето на хората, не може да бъде дадено подобно разрешение. Така че тук това не е само проблем на околната среда. Ние имаме съгласуване задължително с местната власт. Имаме задължително съгласуване с районните здравни инспекции. Имаме задължително достъп до общество. Съгласуване с местната власт, кмета на Перник и жителите на Перник, се оказа, че замърсяването и миризмата на бакелит не е от ТЕЦ Перник, а от стомана и индустрия. Нека да разделим нещата. Разберете ли колко разтегливо поставяте въпроса? Нека да разделим нещата. Когато говорим за изгарянето на горива от отпадъци, когато говорим за притеснение за здравето на хората и околната среда, компромис не може да се прави и колкото време е необходимо, толкова време ще бъде процедурата. Тя може да завърши с отказ, каквито 9 случаи имаме до момента. Така че тук не може да се прави този компромис. А що се отнася до случая с стомана, там безспорно ще бъде направена санкция, защото те не са спазили съответното комплексно разрешително. Говори се, че те само ще бъдат глобени. На този етап да, но санкцията е между 10 и 500 хиляди лева. Така че все пак това са доста сериозни санкции. Голяма работа. А ще ги спрете ли, докато си отстранят? Не, това вече е отстранено. Но ако се повтори, естествено, ако има рецидив, естествено. По същия начин, по който действахме с ТЕЦ Република и с Брикел. Така. Няма да има разлика. А въпросът с разрешителните за биомаса отново е валиден по същата схема и той, за Брикел, и за Бобов дол, и за Сливен и така нататък. Да, за всички, които имат желание да минат тези горива, те трябва да минат през тези процедури, защото в противен случай, ние пак казвам, не може да се прави компромис с здравето на хората и с качеството на околната среда. След това, разбира се, те трябва да гарантират собствения си мониторинг, използването на най-добрите налични технологии и така нататък. Добре, вие готов ли сте, например? Ето, ние с вас до сега не сме изградили една... Не сме направили нито една собствена инициатива. Обичае гостите да предлагат инициативи, които да ги осъществим с канал 3 и радио К2. Готов ли сте да можем да бъдем, как се казва, публичният наблюдател, да визуализираме как се издават тези решения за горене на биомаса, например да вземем един ТЕЦ Перник,
и да проследим сроковете, аргументите и всички дейности, които се правят. Съгласен ли? Ще видим този, който е в най-начална фаза, за да може да проследим всички стъпки. Ще видя кой е в най-начална фаза. И за да може да минем през всичките стъпки, нека да го направим. За да може, това е за което говори вице-премьерът Томислав Димитров и министър-председателя Борисов, да може да се получи една по-голяма прозрачност, да не светят червени и сини лампи. И съмнение, че някой манипулира така под маската на здравето на хората някои икономически процеси, защото все пак знаете, че спирането на подобен начин на предприятие води до икономически загуби. Те не могат да плащат заплати на работниците си. Да, разбира се, че води до икономически загуби. Това е ясно на всичкото отгоре хората на Перник. А в Перник, па знаете, че спряха им и топлата вода, че стане и се скъса и водопровода и спряха студената вода. За водопровода вече случи се по друг повод. По друг повод, да. При всички положения не трябва да бъде избирано между това дали да дишате чист въздух или да имате топла вода, така че трябва да бъдат направени необходимите стъпки, но това спиране беше задължително от една точка на това, че не може да има изгаряне на нещо, което не е разрешено. Когато се получи разрешението, аз нямам нищо против. Нека да проведем един цял такъв процес. Искам да проведем един цял процес. Кой бави тия разрешения, какви критерии ползва, има ли някакви лични интереси, възползват ли ще конкуренти от... Не, да съмнявам се, защото това и на местно равнище, нали знаете? По принцип, процедурата по комплексните разрешителни е една от най-тежките процедури, но от края на август тази година влезна в сила една промяна в закона, която стартирах още като министър, да могат да бъдат направени съвместяване на най-тежките процедури. Процедурата по ОВОС по комплексно разрешително и ако е необходимо процедурата по СЕВЕЗО. А това са трите най-тежки процедури и още в началото при разговорите с представителите на бизнеса се ориентирахме в две посоки. Да има възможност и по сега действащият процес, защото се оказа, че някои от фирмите и от бизнеса предпочитат този, и да има възможност за съвместяване, като в самото начало избирате кой от двата пътя да поемете и след това карате по този, който сте избрал. Добре, така че на практика мисля, че от 29 август влезне и тази нова опция, която според мен ще ускори няколко пъти процеса, но тези, които вече са стартирали, ще си карат по старата процедура. Тук направихме новина, всъщност, че медиите, даже аз бих поканал и други колеги, защото тази тема беше в интерес на всички медии. Да, мисля, че тя е в интерес на цялото общество. Да. Както примерно къщите за гости ги наблюдаваха всички медии, така всички медии, правиме новина в момента, вие сте съгласен всички медии да проследим един процес на издаване на разрешение за горене на биомаса. Сега, дали ще бъде биомаса, дали ще бъде РДВ, дали ще бъдат двете. Да. Нека да видим при всички положения. Тук трябва да се види дали е необходимо на съгласието от този, който е стопанския субект, но предполагам, че няма да има проблем. Мисля, че няма да има съгласие. Аз също мисля, че няма да има проблем. Бързо, че ни оставяха няколко минути да минем по някои важни въпроса. Ще има ли Big Brother с тецовете, защото депутатите от Обединени патриоти и ГЕРБ внасяха проект за промяна на закона за чистотата на атмосферния въздух и искат видеонаблюдение в тецовете. Вие вече споменахте и кметовете да следят какво ще се гори, специални комисии в РИОСВ. Как ще се реши този въпрос? Кратко. На практика този въпрос вече е решен в Брикел, а в рамките на 2 месеца ще трябва да бъде решен и в останалите тецове. Кой трябва да инвестира в тези камери? Самите тецове ще инвестират, но в интерес наистина. Колко струва това? Не мога да кажа колко, но надали е сериозна инвестиция. Тец Брикел го направи буквално за няколко дни и ние в петък на 20 септември видяхме при проверка, че са инсталирали камерите. В понеделник до обяд вече имахме визуален достъп до 7 или 8 от всичките 10 камери, които са там. Така че това става относително бързо. И не е на нивото на тец това не е съществена инвестиция, за да бъде пречка. Добре. Но от друга страна контрола, защото там има изискване 6 месеца да се пазят тези записи, т.е. да сме сигурни, че горивото, което се изгаря, задължително това, което е разрешено. Това е ключа. Да, така и по закона за радио и телевизия ние трябва да пазим 6 месеца записите от ефира. Това ми ние взехме малко от радио и телевизия, малко от тези складовете митническите. Контрола по склада. Добре, съвпада просто. Кратко, защото това е и предизборна тема. Даже имаше някакъв дебат в интернет, прочетох, който не знам защо никой не го е проследил. Дебат за чистотата на въздуха в София. Как стоят нещата? Кои са първенците и кои са двойкачите от градовете?
Вече 9 града на практика излезнаха от, покриха нормите от градове в наказателната процедура, които бяха на практика в Северо-Източна България, целият регион. И Варна, и Добрич покриват, Ловеч, Стара Загора, Сливен, Димитровград. Може би няма да мога да се сета всичките 9. В другия край са градове като Видин, като Горна Оряховица, които са в доста по-сериозно затруднение в момента. А София, градове като София и като Бургас, например, които все още не покриват, но те постоянно, вече това е тенденция от 7 години, измерванията, всяка година пада броя превишаване, така че те са също потенциално градове, които скоро ще излезат, но тук и най-трудно се постига, защото са необходими най-много инвестиции. Именно поради тази причина всъщност аз успях да договоря и поех оперативната програма с около 115 милиона лева ресурс. В момента тя отива на 700 милиона лева ресурс за тези градове. Кой ще ги даде? Моля? Кой ще ги даде? От оперативната програма, от неща, които успяхме да пренасочим. Да прекомпозираме. Да. На практика в момента вече са първите 6 града. Миналата година подписахме споразумение. През този следващият месец за електрификация на транспорта ще подпишеме с 10 града, така оценките в момента. До края на годината ще отвориме нови, може би около 100 милиона лева за тези градове, които не можаха миналата година да се включат за тях. Допълнително в 3-годишната бюджетна програма са предвидени отново 100 милиона лева, които да бъдат инвестирани. Тоест, фокуса върху въздуха е изключително на цялото правителство и резултатите са факт. Вече 9 града са извън. Две изречения само за финал, че просрочихме много времето. Имаше, дойде новина от Южна Корея при посещението на министър-председателя, че Корея иска да инвестира в производство на електрически батерии за автомобили. Тук го обсъждахме с Караниколов това. И в завода за Бокук на София. Какво е по силите на Министерството на околната среда и водите да привлечем тези инвеститори? Кратко. Самият факт, че ние ще инвестираме около 500 милиона лева в електрификация на транспорт в България, вече е необходим, има необходимост от много сериозни батерии, така че сигурно това е пазар, който те няма да премерят. А за Боклука? А за Боклука не, там си върват процедури, там има средства, които са предвидени по оперативната програма и вече който столична община реши да изпълнява проекта през всичките процедури, то ще бъде финансирано през оперативна програма Околна среда. Много ви благодаря за този разговор. Желая ви успех. Значи, благодаря. Оговаряме се при седмицата да организираме. Ще проверя кой е този, който е на най-ранен етап и ще тръгнем да следим по този най-ранен етап. Добре. Да видим какъв ще бъде изход, защото той може да бъде и негативен. Ще поканим и други медии, ако искат. Благодаря ви. Ще ви споделя. Искам, довиждане. Кратка рекламна пауза и ще чуем следващия колеги. Айде да работи AutoCut. Ще чуем следващия събеседник по телефона. БСП по изборите за във Варна с законни или незаконни кандидати за власт. Ще чуем Борислав Гуцанов от Варна. Беновска пита.